Здравейте на всички приятели, роднини и мили съседи! Аз, Ангел, и моята съпруга Златка имаме честта и удоволствието да ви поканим да отпразнуваме заедно младежът на нашите прекрасни деца Цветелина и Исен. Тържеството ни ще се състои на 30.04.2024 година в село Загоре, пред домът ни на палатка от 17 часа. А за вашето добро настроение ще се погрижат оркестър Верея, а вашите незабравими моменти ще заснемат екип Студио Димитрови. Благодарим, очакваме ви! Ти си ми нужна, искам в тебе да се гушна, да топлиш сърцето, да е щастливо момчето. Ти си ми нужна, искам в тебе да се гушна,